Здравейте на всички, аз съм Tiger Storm и днес ще играем една дълга игра в Тривиадор. Ако ви харесват подобен тип видеа, коментирайте, шервайте, лайквайте и се абонирайте за канала ми, ако може. И пишете долу в коментарите коя ви е любимата тема в играта. И да, как ви мина деня? И чакаме за сега да видим какви съперници ще ни се паднат и къде по цял свят ще ни прати. Дали ще бъде в България? Ами и Валин и Череп капитан, така че един реален човек и един бот. Поне мисля, че е. Не знам. Ние вземаме тук територия, да видим. Зеления ще вземе там, а синият до нас. Че е известна песен е една българска роза. Паша Христова. Много хубава песен. Ами успяваме да вземем една територия, което за нас е още по-добре. Ние вземаме тук. Как се нарича обменът на стоки? Кражба, подарък, производство, размяна. И ще се опитаме до зеления да вземем. На кой град сърто име е Дианополис? Стара Загора или Сливен беше? Не, Ямбол. И отново тази територия, който изброените не е в български влади, възпрах Тимур Симеон Калуян. Тимур е много ясно. Всички други са велики български владетели. Ние ще се опитаме тук в ъгъла. Да видим. Какво е първото име на физикът Айнщайн? Алберт Айнщайн. Тук без проблеми и за тримата. Благодарение на какво за първи път през 1988 се преборен Немия Фанкони. Ултравиолетови очи, ще кажа аз. Стволови клетки. И така ще имаме борба за тези няколко територии. Колко души са в отказ според заглавието на Джером? 7 души. Не. За жалост не успяваме, въпреки че сме по-бързи по време. По отговор сме по-далеч. На колко групи и категории се делят спортните танци? 4. Може би са по-малко, но сме по-бързи. И излизаме напред. На кое место с по-природно? Първо, може би. Трето. Доста интересно. И е време за първи двубой тук. И тук опитваме, което във Формула 1 е известна според червените кончета. Много ясно, че е Ферари. Кои музиканти са били членове на групата? 4. Това е въпрос, който преди бяха задали. И го знам вече. Какво е шафран? Вид риба. Не, вид шаф. Шафран, не шарам.
Къде се намира град Манчестър? Много ясно, че е Великобритания. Колко години управлява Хан Крум? 11 години. И тук зеленият взема територия. Какво е латинско име на съзвието Северна корона? Корона Бореалис. През коя година е катастрофа с кола на НСО, в която е Кирил Петков загива човек на пътя? Кирил Петков. В която е Кирил Петков? 2024. Кое е написано верно? KC. И тук зеления си има, което не е от една страна най-сладкото нещо. Кой от следните музикални инструменти е предшественик на пианото? Клавесин, гадулка, арфа, китара, клавесин. И тук синият отново побежда, но ние пък ще опитаме точно отново кулата. Орбит е марка, тигани, чорапи, кафе и дъвки. Кой е първото име на испанският тенисист Надал? Рафаел Надал. И тук черен капитан отпада. С което почти завладяхме половин България. Ще се опитаме и срещу Ейвалин. Кой български актьор участва в ролята на Пилат Понтийски във филма на Мел Гибсън Страх? Тинтанев, Асен Блатечки. Казвам, че ще... Може би ще бъде друг. Христо Шопов. Доста интересно. Дем зеленият кого ще атакува. Нас естествено. Коя от тези напитки обичайно се сервира студена? Капучино, фрапе, експресо, лате. Фрапе. Кои държави използва? 14 може би да са. 20. И да видим. През коя година е създадена България? 681. Много по-рано ще е със сигурност, но... не, дори е по-късно. И успяваме да взревим една кола тук. От какво ще състоят рогът, ногтите и козената носорога? Кератин, ретинол, фибрин, амфета. Кератин. През коя година е роден френския поет Гиймо Аполинер? И по-рано може би ще бъде. Не съм го чувал, но не го знам. Но да, по-рано е. И за жалост не успяваме да вземем територията тук. Какво е витраж? Постно ястие, индийски музикален стъклопис. Индийски музикален инструмент. Стъклопис. И тук вече му се отваря пътят към кулата ни. Което е лошо. Кой е злоден Алфред Хичкок? 13/8. Мисля, че е Лъв. Не съм никога бил в тая добри. Ужас. Къде се проведе първото научно? Индонезия, Германия, Бахрейн, Сингапур. Май, да. Сингапур, супер. Сега ще имаме право да възстановим колата си. И ще се опитаме отново с атака над кралството му, което следните актриси е родена най-рано. Ема Томпсън. Начало на кой век са измислени кучешките бисквитки? 19 век казвам аз. 20 може би. 20 точно.
И не успяваме в крайна сметка. И сега зеления ще има шанс отново. Коя е най-малка игра в България? Мелник. През кой година Турция обяви за република? 1923 дори. И последен опит да вземем тази територия. Какво е латинското име на съзвието? Еридан. Екуилеус. Ериданус. Тук 1000 не го знам. 2. И почти сме близо. Какво може да причини погледът урязано? Каменяване. Но ние сме по-бързи и успяваме. И тук цяла България попада под червеното знаме. И така. Благодаря ви за вниманието. Аз бях Tiger Storm и ако ви е харесало, пишете долу в коментарите дали ви харесва такъв тип видеа. И харесвайте, шервайте и се абонирайте за канала. Аз бях Tiger Storm и ще се видим другият път.